Много дуа, да бе, дуа наистина. Малинка, ти къде ни изкара от тази буря да варим сега на разходка му? Нали искаш пазар, ма? Не искам пазара, ма не е бурята. Ще вземем и фръкни перуката. Залепия, ма. Аз съм сложила, ма. Залепена и с капчица. Имаш капчица? Еми да, от джоба си носа всеки. Аз те си лепа зъбки. Зъбите ли си лепиш, ма? Да, с капчица. Малина, на теб говоря, че си купиш нещо ново. Да, естествено, разбира се, аз за какво отивам. Какво искаш да си купиш, я кажи? Електрически уред. Пасатор? А? Не пасатор имам. Мале, пепел ти на устата. Не стигнахме ли вече, бе? Айде, чао. Чао, чао. Чао, чао. Айде, маленка, кажи чао. Чао. Назад, назад, моме калино, немoj да одиш подир мен, че оназе има гора висока, неке можеш да я преминеш. Че оназе има гора висока, неке можеш да я преминеш. Ке се престорам на Сокопиле и пак при тебе ке дойдам. Гора ке прелитам, пак при теб ке дойдам, вечно твоя ке бидам. Гора ке прелитам, пак при теб ке дойдам, вечно твоя ке бидам. На здраве! От нашата компания за вашата компания. Бъдете живи, здрави, прави И корави. и винаги засмяни. И дрехите добре изпрани. Ето как да си направим най-лесната баница за хора, които нямат понятие от готвене. Хайде! Това си е моя версия на баница, така че не ме съдете в коментарите. Всеки човек прави различна баница. Така че реших да ви покажа моята. Първо да се екипираме, защото няма как без да се омацаме. Това е закон на Мърфи. И сега е време за баницата. Пускаме печката да загрява на 200 градуса. Печката ми нещо не ще да тръгва. Защото не съм я включил. Сега продължаваме по същество. Тавичка. Върху тавичката слагаме хартия за печене, за дълже. 4 яйца, 400 грама сирене, кисело мляко, кори за баница, краве масло, което ще го използваме за намазване на самите кори, за да не стане суха. Първо правиме пълнежа в купа. Разбиваме млекце, около 150 мл. На око ги правя аз, защото става по-вкусно. След това слагаме малко сода бикарбонат, за да може баничката да стане по-пухкава. Около една щипка. Слагаме в микровълновата около 50 грама краве масло да се разтопи, което ще използваме за намазването на нашите кори. Сега добавяме 400 грама сиренце в нашата смес. Знам, че има коментари от рода, ама той използва ефтино сирене. Това мога да се позволя, това използвам. Сега разбъркваме всичко както трябва. Перфект. Тук идва една малка магия, която правя аз, и това е да добавиме малко шарена сурчица, защото придава един много приятен вкус на самата баница. Сега започваме с мацаницата. Разтопеното масло намазваме първо хартията за печене и след това намазваме всяка кора. Можете по 2 или по 3 да ги навивате. Слагате колко душа ви дава, колко сърце ви иска, колкото стомах е гладен. Навиваме. Ето така изглеждат, наредени, готови за печене, но тук идва една много важна същинска част, за да не изгорят отгоре. Ще сложиме едно яйце и малко масло. Някои слагат само жълтък, аз слагам цялото яйце, за да не хвърлям. И намазваме отгоре.
ще сложим малко сусамче. Поръсваме отгоре. Слагаме в печката на 180 градуса за колкото и трябва. Нямам никаква идея за колко минути, зависи от печката. Слагаме и се надяваме на най-доброто. Почиствате задължително. Много е важно да стоите покрай нея, защото бързо изгаря. И ето, че нашата баничка е готова. Какво правя аз? Напръскваме с малко вода, слагам отгоре една чиста хавлия и оставям по този начин малко да поумекне. Бруталка. Ето как да направим една лесна и бърза рецепта за пълнени чушки за хора, които не могат да готвят толкова добре. Хайде, преди да започна с продуктите, тук имам продукти, които по принцип не слагам в тази рецепта, ама сега ще ги сложа, защото просто трябва да ги използвам, за да не се развалят. Най-важното е чушките. Аз в момента имам камби, но рецептата е за пълнени чушки. Знам, че сега ще има коментари от рода на ама то не е камба, то не е чушка, ама то не е пиперка, ами то не е капия. Всеки от нас живее в различен край в България и му вика по различен начин. Така че, живи и здрави, казвайте му както искате. Рецептата е за пълнени чушки. Нека да си представим, че това са чушки. 250 грама телешка каймичка, половин чаша оризец, след това имаме морковче, имаме зелено лукче. Зелен лук, защото просто трябва да го използвам, за да не се развали. 2 склитки чесън, една главичка лук, един домат, магданозец. Измиваме си оризеца в малко хладка водичка, слагаме го да се свари. Докато чакаме ориза да се свари, започваме да подготвяме другите продукти, като ги измиеме, нарежеме и ги запържиме малко. Чушките се измиват, търбушат се, махат се семената, продуктите са измити и сега е време да ги нарежеме наситно, за да могат да се изпържат хубаво. Ако обещах се да не плача, ама лукума са бори. Не ме питайте защо по този начин ви ги показвах тези нарязани зеленчуци. Ама викам си, аз да се направя като те топ инфлуенсърите, кулинаристи. Ама нещо не ми се получи. Както и да е. Всичко е нарязано. Сега слагаме тиганчето на котлончето да загрява. Слагаме малко масалце отгоре. Запържваме всичко. Добавяме каймичката и нея запържваме. Капваме малко масалце. И слагате всичко да се запържи. След като видим, че зеленчуците са получили лек златист загар, добавяме и каймичката. Сега започваме и да овкусяваме. По принцип можете каквото пожелаете. Малко солчица, щипка черно пиперче, кимионче, малко чубричка, малко риганче, червено пушено пиперче. Не е задължително да ме следвате тук. И накрая добавяме малко доматено пюре или домати в консерва, каквото пожелаете. Магданоза отново е пожелание. Каймичката с оризеца в едно, разбърках ги хубаво. Не забравяйте да включите фурната на 200 градуса да се загрява. Започваме да пълним чушките. Елементарно е. Слагаме водичка. Намаляме пак печката на 180 градуса, може и на 200, зависи от печката. Слагаме да печем. Нашите чушки вече са готови. Да сервираме и да ги пробваме. Обичам да се направя едно домашно чесново сосче с кисело млекце и майонеза и малко копърче вътре. И отгоре си цапвам да го пробваме. Перфектно. Хайде, бон апети! Топ е! Пробвайте я! Здравейте, хорица! Днес няма да правим забавни видеа, няма да влизам в образи, да правя скетчове и така нататък. Днес ще си говорим за нещо важно, което смятам, че касае всеки един от нас, който се бори за правдата и който е против насилието и над животни, и над хора като цяло. Насилието трябва да не остава безнаказано и всяка вид насилие трябва да бъде с строги наказания. Искам да апелирам за нещо и това е съпричастност. Съпричастност за дадени проблеми. Става ми тъжно, когато започна да чета коментарите на дадени хора и всеки омаловажава дадените проблеми. Всеки казва, че един проблем е по-важен от друг и така нататък. Всеки един проблем в България е важен, независимо какъв. Било то за животни, за хора и така нататък. Всеки един проблем, когато остане нерешен, той се превръща в един по-голям и по-голям и по-голям и от него се появяват още 10 проблема. И така до безкрай. Единственото решение за тези неща е когато сме единни и спрем да се делим. Защо съпричастността е важна? Защото така ти се бориш за една по-добра България, за една по-добра страна, за едно по-добро място за живеене. Защото коренът на всеки един проблем в България е беззаконието. Без добри закони, повече проблеми. Като дете
Винаги имах това чувство, когато видя някое бездомно коте, да го прибера в къщи, да е на топло, да го нахраня, независимо от последиците. Като че ли тази черта на емпатия, чувството на загриженост, на съпричастност, малко по малко изчезва в хората вече и се превръща в една постоянна апатия. Нежеланието да съчувстваш, нежеланието да помагаш, нежеланието да се интересуваш. Затова апелирам да бъдем малко по-добри и малко по-съпричастни към дадени проблеми. Защото единственият начин да решим тези проблеми е като сме единни и като ни е грижа, като сме съпричастни към тях. Независимо дали ни касаят нас лично или не. Защото когато се справим с един проблем, със сигурност ние ще помогнем да се справим и с други проблеми. Това е единственото ми желание. Да станем по-добри и да бъдем съпричастни към проблемите. Най-малкото нещо, което може да направим в този момент е като подпишеме петиция за искането на най-строго наказание към тези извършители на злодеянията, защото по този начин ние може да дадем гласност на съществата, които нямат глас, а и също така, защото днес може да са животни, но утре може да са хора. Направо ми е цак-цак, раки так-так. Люди в стомаха имам чак-чак-чак. Любовта ни бъсна ме като влак. Оле, много се притискам дали Ергена ще ме хареса изобщо. Оле, ма това той ли бе? Здравейте на всички, аз съм Милен и съм новият Ерген. Мога ли да вляза? Оле, ма много си убав бе! Пу-пу, дини ти руки! Здрасти, приятно ми е, Милен съм аз. Здрасти, здрасти, къцкай тука. Жужи съм аз, Жужи. Оле, много е хубав, получавам въртовъртеж в главата, не знам какво ми става. Какво търсиш в един мъж? Първо като отида от тях, търся къде си държи портофейла. Не ме разбра. Какво търсиш в него самия? В него търся пари, кредитни карти, такива неща. Оле, не мога да те гледам чак. Защо? Свикнала съм на по-грозновати. Така ли? Ще приемеш ли тази роза от мен? Оле, ма как няма да я приема, бе? Оле, чилбо мириши. Оле, на осмото небе съм от кеф. Чай звъна на майка, да й кажа. Усещам, че нещата между мен и Жужи ще се получат. Аз от притестискане па забравих да го питам каква кола кара, бе. Може да го извика ти пак? Нали? Направо мрях от глад да го чакам тоя. Стол имате ли, бе? Поне така си мисля. Не се наядах. Не се наядах. Искам да ям. И тебе ще изям. Нали ям след обед на закуска, ма какво ми кръщиш? Какво ми вричиш, ма? 15 депутати от ДПС бъдат изключени, мандат отива при ППДБ. Ще говорите ли второ с тях? Нека да спрем насилието над животни. Със сигурност сте видяли видеото, което циркулира в интернет, в което видео животът на едно беззащитно и невинно животно бе отнет по особено нехуманен и жесток начин. Има петиция онлайн, която може да подпишете в момента, в която петиция да се търси справедливост за кученцето Майя, което бе прегазено. Като стопанин на един уникален четириног домашен любимец, аз съм длъжен да бъда неговият глас, както и гласът на всички останали животни, които са с или без стопани. Така че ви съветвам да бъдете и вие тяхният глас. И също така не се страхувайте да подавате сигнали, когато видите такива деяния. Не чакайте някой друг да го направи. Бъдете по-добри, бъдете по-съпричастни и бъдете по-активни. Защото ако не сме ние, кой друг? Така че, моля ви, нека да спрем насилието над животни и като цяло насилието над хора, над животни.